В моят канал ще намерите много видеа на тема космос, мистерии свързани с космоса, извънземни цивилизации. Но днес в този видеоклип ще си говорим за Луната. И какви тайни всъщност крие Луната от хората. Може би някои от вас си мислят, че това е съвсем нормална Луна, какви тайни може да крие въобще, но грешите. Луната крие страшно много мистерии и загадки. И именно в този видеоклип, приятели, всички от вас, всички мои зрители ще научат за това. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал на един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Въпреки относителната близост до Земята, както и значителният напредък, който беше постигнат през последните години в изследването на космоса, той остава голяма мистерия за човечеството. Мистериозни неща се случват на нашия спътник в момента и нови изследвания показват, че Луната е много по-мистериозна, отколкото си мислим. С вас е Хан Инфая и в това видео ще ви разкажа и покажа какво странно се случва на Луната в момента. В момента видеоклиповете набират популярност в социалните мрежи, разказващи за скорошната поява на неидентифицирани обекти близо до Луната. Потребителят публикувал видеото Жан-Мишел Танака твърди, че видеото е заснето от негов познат, който често снима Луната. Като правило, по време на нарастващия или намаляващия месец, през тези периоди е много по-лесно да се открие активност близо до Луната, тъй като при този ъгъл на осветяване сенките, хвърляни от летящите обекти, се удължават и стават по-видими на повърхността. Това видео е впечатлило мнозина. Може да видите как мистериозни обекти се движат близо до повърхността на Луната. Тук те са показани в близък план. Мнозина казват, че без увеличаване на картината биха могли да останат незабелязани. Потребителите също признават, че това е най-доброто видео на НЛО, виждани някога. На него ясно се виждат доста големи обекти, летящи над повърхността на Луната. Един от потребителите, който често наблюдава Луната през телескоп, е споделил, че е виждал подобни обекти няколко пъти и са се появявали през деня, така че стигаме до извода, че Луната ги привлича с нещо. На наше разположение са снимки от лунната повърхност, които изобразяват феномени и обекти, които все още не са обяснени. Нека да разгледаме най-ярките примери. В деня на 40-та годишна на мисията Apollo 11, Google е пуснал Google Planet Moon Project, специална версия на проекта Google Planet Earth с изображение на повърхността на Луната. НАСА е публикувала безплатни сателитни снимки на лунната повърхност и дори е включила функцията Street View. През 2014 година един ютубър е попаднал на изображение, на която се е виждало странен обект по форма, наподобяващо тяло на живо същество. Имал е крайници, ясно се вижда и сянката му на Земята. Изглеждало, че това е голям обект. Мнозина смятат, че това не е нищо повече от древногръцка статуя на колосът на Луната. Всъщност това най-вероятно е пример за специална илюзия, която възниква, когато съзнанието ни се опитва да моделира значението на произволни обекти и да им придаде смисъл, които най-вероятно не съществуват. Между другото, знаехте ли, че на Луната са скрити предмети, създадени от човека? Как са били създадени и имат ли обяснение за тях? Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете тези и други въпроси и да опознаете по-добре тайната на Луната. НЛО Apollo 16. Мисията Apollo 16 е била петата успешна мисия за кацане на Луната. Тя е представлявала най-голям интерес за теоретиците на конспиративните теории. След кацането на 27 април 1972 година, астронавтите са успели да заснемат НЛО на камера. Това е един от най-добрите видеоклипове на НЛО в историята. Има и снимки на обекти с висока резолюция. Секретна военна база. През 1994 година НАСА са разположили автоматична междупланетна станция Клементин за изследване на Луната и Земята от космоса. От тогава е възможно да се направят много мистериозни открития с нейна помощ и може също да е допринесла, за да разкрие голяма тайна на човечеството. На едно от изображенията на повърхността на обратната страна на Луната има изглед към обект, оформен като латинската буква V. Обектът е изглеждал по-ярък от обкръжението. Формата му изглежда твърде обичайна за природен обект. Намира се в кратер, който също е уникален, понеже има плоска структура. Има хипотеза, че там се намира тайна военна база на Съединените щати. Трябва да отбележа, че в Съединените щати има разговори относно създаването на подобна база.
Кратковременни явления на Луната. Учените съобщават, че странни светещи точки се появяват тук и там, на повърхността на Луната. В някои области блясъкът се наблюдава постоянно, но за да предскаже кога изчезва и кога се появява е невъзможно. На някои стари снимки на кратера Стейн, датиращи от 75-та година, показват светещ обект. Любителите на конспиративните теории смятат, че може да има обект, който се използва от извънземните за зареждане на своите батерии за НЛО корабите си. Също е възможно камерата да е заснила някакъв спонтанен феномен, но светкавицата на оригиналната снимка е твърде малка, за да може да се анализира. В момента този феномен, наблюдаван от няколко десетилетия, все още не е разкрит. Странно отражение. Аполо 12 е била втората успешна пилотирана мисия до Луната, по време на която са били направени много снимки. По-специално снимката направена от астронавтите Чарлз Пит Конрад, която е била заснета от неговият колега Алан Бин. Тази снимка носи мистерия. Погледнете отражението, който се предава от шлемът на астронавта. При снимката се вижда човекът, който го снима, а също и друго същество, което е силно размазано. Всъщност това е предизвикало много силни дискусии. Това същество е породило многобройни хипотези. Хората са започнали да твърдят, че феноменът доказва съществуването на извънземни, но най-вероятно това явление се дължи на лошото качество на снимката. Лунен цилиндър. Тази снимка също е направена по време на една от мисиите на Аполо на Луната. На повърхността се вижда нещо, наподобяващо изкуствен обект. Изглежда като цилиндър. В продължение на много години учени, скептици и обикновени граждани са се опитвали да разберат какво точно е. Размерът му е неизвестен, може да е някакъв масивен обект или обект с размерите на тенекия. Във всеки случай изобщо не се вписва в лунния пейзаж. В момента никой не знае какъв е този обект и как точно е стигнал до Луната. Извънземни сили. По време на мисията на Аполо 11 се е провел разговор между екипажите на Нил Армстронг и контролния център на полетите на НАСА, в който Армстронг е съобщил, че екипът му е забелязал признаци на присъствие на извънземни създания и че членовете на екипа му чувстват, че са следени. През 1979 година Морис, комуникационен специалист на НАСА, който е участвал в създаването на космическия кораб Аполо, официално е обявил, че контакт между екипажите на Аполо 11 и извънземните е известен на всички служители. Нил Армстронг е отбелязал, че извънземните кораби са технологично много по-напреднали. Те са вярвали, че са имали извънземна база. Едгар Мичел, член на мисията Аполо 14 през 2018 година, официално е обявил, че признава съществуването на други форми на живот. Според неговите думи, те са били малки хора с много странен външен вид. Тайната на обратната страна на Луната. Под въздействието на приливните сили на Земята се е формирал алгоритъм за въртене на Луната, според който продължителността на въртене около оста й е приблизително равна на периода на въртене на Земята около оста й. Следователно, Луната винаги е обърната към Земята с едната си страна. Първите снимки на обратната страна на Луната са били предадени на Земята от съветския апарат Луна 3 през 1959 година. По-късно по време на мисиите на Аполо 8 е било установено, че повърхността на обратната страна на Луната не се различава много от повърхността на видимата страна. Също съдържа еднакви кратери, но историята е породила слухове, че на обратната страна има военна база на извънземни от други светове. Повечето изследователи опровергават тези данни, понеже досега са успели да получат огромен брой снимки с добро качество и са съставили подробна карта на обратната страна на Луната. Както се вижда, не са открити признаци на живот, въпреки факта, че обратната страна на Луната все още е скрита от хората. Учените са установили доста прост начин да опишат повърхността, който ще помогне да хвърли светлина върху историята на еволюцията, смятат те. Те са извлекли математическа формула, която дава възможност да се изследва поне 1/4 от географския и биологичен потенциал на Луната, включително равнините, разположени на обратната страна. Релефите на видимата и обратната страна не са еднакви. Например, планинските вериги на далечната страна на Луната
Луната е средно с 1,9 км по-висока от видимата. Това се дължи на процесите, протичащи в по-ранните етапи от еволюцията на Луната. Учените извеждат формула, използвайки топографски данни за гравитацията, получени по време на изследването на басейна на Южния полюс. И най-големите кратери на Луната не се използват при изучаване на влиянието на приливните сили на Юпитер върху неговият спътник Европа, чиято повърхност е океанът от разтопени скали. Същият океан е бил под повърхността на Луната преди около 4 милиарда години. Този океан е бил изложен на силните приливни сили на Земята, които са продължили до втвърдяването на скалите, в резултат на което се формира съвременния релеф на лунната повърхност. Някой от вас знаел ли, че нашата Луна може да крие толкова много загадки и мистерии? Долу в коментарите не забравяйте да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. Именно по този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!